Варна морето, сините вълни. Баща ми за миди. Ко ще изкара стои. Тук господари на ефира, дето снимаха, дето заграбиха плажа. Он е бил на дядо му. На дядо му бил. Там. Насреща е на прадядо ми. Няма ли да ми гледате на мене? Има ли? Корабите. Мое височество. Тук на морето. Първата баня. 14 август. Следващата може да е февруари. Излиза да им се улова. Да им ще идем ли днеска или миди или домати. Едно от двете ще. Гладни няма да остане. Има ли? Кой изкара? Се файда.